Защо ви е страх да се конфронтирате с вашата личност? Защо предпочитате да я ухажвате, вместо да се конфронтирате с нея? Ето виждате ли, вие знаете причините и въпреки това продължавате да правите това, което дълго време сте правили до сега. А защо го правите? Защо избирате това? Аз съм актриса на сцената живота. Прекрасно! Супер! Благодаря за аплодисментите! Окей. И това изречение не го забравяй. Това е вече една изповед. Една много важна изповед за теб, която се осмели да я кажеш. Не си сторила грях. Ти просто достигна до едно откровение. Откровение със себе си. А това е нещо много. И аз лично ти благодаря за това откровение. Това откровение ще помогне невероятно много на всеки, който го е чул. Ето това е, което отрява на човек. Всъщност, да има силата да бъде откровен със себе си. Да не е зависим от това или от онова. Просто да бъде откровен, за да види това, което е. И там може да спре. Просто за да продължи да го възприема. И ти сама ще се убедиш, че твоето откровение те първа ще започнеш да го възприемаш. А откровението със себе си всъщност е истината за теб самия, с която ти трябва да се научиш да живееш. И това е най-важното за всеки човек. Ето това е, което е, до което в дадения момент ти можеш да достигнеш. И това е твоя път. Твоя път към теб самата. Или към теб самия. И това е единствената истина, която е, как се казва, е достижима за теб. Това е, което е, което минава през теб. И това, което ти всъщност си реализирал. Без значение, добро или лошо. Без значение дали си направил нещо повече от този до тебе или от някой друг. Затова не е нужно да се сравнявате. И затова въобще не е нужно никакво сравнение. В пътя на своето развитие човек е винаги сам. И единственият, по който трябва да се равнява, е само със себе си, с никой друг.
Защото за никой друг ти нямаш компетентност. Ти имаш компетентност само за себе си. Според това, което е. Или по-скоро според това, което ти си видял от това, което е. Това, до което ти си могъл да достигнеш. Защото ти все още живееш в личността. И всъщност, твоето развитие е точно толкова, колкото личността ти е разрешила, те е отпуснала да останеш свободен от нейната зависимост. Това е човека. Доколко ти сам си извоювал свободата от зависимостта ти от собствената ти личност. И там има само едно аз. Там си сам. И всички тези общи приказки за ние, вие, те, може просто да ги изхвърлите от речника си, да ги ползвате само за така като проява на граматическо или езиково познание. За обща култура. Ти си това, което си извоювал като свобода от това, което не си ти, респективно от твоята личност. От тази зависимост. Ето това е, което е. И което за теб е напълно достъпно. Другото, отвъд тази граница, отвъд този периметър, отвъд това пространство, е просто някакво пожелателно мислене. Или както го наричат, позитивно мислене без покритие. Общи приказки. Но това няма нищо общо с теб. Защото в момента, в който ти бъдеш конфронтиран с границите, в които те е поставила твоята личност или зависимостта ти от тази личност, ти винаги показваш спонтанно това, което е. Независимо какви други опити правиш или не правиш, това е истината за теб. И тя не може да бъде друга, освен тази, която е. Дали ти харесва или не, това няма никакво значение. Но това е. Това е основната причина. Защо всеки се опитва да бъде харесван? И всеки преценява. Харесва ми, не ми харесва. Харесва ми, не ми харесва. Защо? Кому е нужна тази оценка?